And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support your right to determine your own future. And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security, and we're working with everybody involved to try and get it. But we need it really for international world security, and I think we're going to get it. One way or the other, we're going to get it. По един или по друг начин ще си я вземем. Това е положението в новия стар свят. Защото това не е нов световен ред, това не е ново международно право. Това е завръщането към добрата стара реал политик от времето на Бисмарк. Бисмарк, който казваше: обединението на Германия няма да бъде постигнато с речи, а ще бъде постигнато с кръв и стомана. От времето, когато Чърчил казваше по време на Втората световна война: не мога да ви обещая нищо друго, освен кръв, пот и сълзи. Това е. И когато искаш да станеш човек, който движи историята, а не просто наблюдава как историята се движи по инерция, гледай и се учи.